Втората част от оборудването, което беше платено за АЕЦ Белене, ще пристигне до края на годината. Това съобщи в парламента министърът на енергетиката Теменужка Петкова. Тя увери, че оборудването, което е доставено до момента, ще се съхранява при най-добри условия. Още през месец март пристигна първата част от оборудването. Това е един реактор с съответните модули към него. Това оборудване се съхранява на площадката на АЕЦ Белене. То се съхранява при условията и по реда, определен от заводите-производители. Това са и жорските заводи. Те са определили местоположението на отделните типове оборудване. Една част от оборудването се съхранява в затворените халета, в затворените помещения. Друга част от оборудването, която е под защитата на азот, се съхранява на пристанището и друга част има, която се съхранява на самата площадка. Така че за оборудването се полагат всички необходими грижи и всички необходими усилия, то да се съхранява при възможно най-оптимални условия. Това, което така колеги от БСП имаха като известни притеснения, ние сме се чули с тях, направили сме коментар по отношение на тяхното предложение, нали, какво трябва да се направи за това оборудване, което е неоткрито, предприети са необходимите действия и са взети, така да се каже, мерки за презастраховане, защото пак подчертавам, оборудването е достатъчно добре защитено. Това, което ние в момента правим по указания на ижорските заводи, е изграждането на навеси, но тези навеси трябва да бъдат на практика де-факто изградени, едва когато дойде и втората част на оборудването, това ще се случи до края на годината. И тези навеси ще бъдат тогава окончателно завършени, а до този момент, за до идването, до поставянето на тези навеси, ние сме изградили такива временна защита на това оборудване, което да гарантира неговото съхранение при най-добри условия.